Дойдеш с жена на мен и казва как може да идваш на море с мястото. Софи, кой е това тук в огледалото? Гледай, какво обслужване, какво великолепно нещо. Я кажи сега, защо се върнахме до стаята? Защо? Милен, чипа в тебе ли е? В мене, брат. Значи. Чоле каза ключа в теб или на... Абе, той на години не чува просто. Поехме пеша, това цялото го извървяхме пеша, стигнахме до асансьор и чипа не е в нас. Нали, Софи? Къде е мама? Я кажи. Късти с брат. Така, зарязахме мама и сме на моренце. Ето моренцето. Ако някой се чуди как ще се държи. Чакай малко, остиме да си вода лога да спокойно. Да ви покажа. От тук слизате от пасарелката надолу и след това само по брега вървите, докато стигнете до хвата. Така. А после като се връщаме, ще ни закараш ли да вървим? Няма, че проблем. Ей, жестоко. Аз сега пак да питам, взе ли чип? Какъв ключ, бе? Чип? Ето тук стигнахме. Ето. Така, тук има асансьор между другото. И отиваме към асансьорчето. Нали, момичета? Да. И оттам от асансьор на плажа. Ти добри имоти си взел, бе. Тук частни хора ни возят. Хора като тебе с много пари. Но не бе, аз съм само прислугата, аз ти нося багажа тук. И ти гледам децата. И здравейте, скъпи приятели, добре дошли в новото видео. Друг път, дали сте виждали някой да прави интро от асансьор на плажа? Аре, нацни копчето, бе. Който не тръгва. Ето. Лифт пише тук. Тук трябва да се натисне. Това вече няма асансьори за това. Така и сега с асансьора отиваме на плажа в частния имот на Милен. Да. С малките шушумиги. Шушумиги, я кажете здрасти. Здрасти. Тук на камерата. Погледнете камерата. Отиваме на плаж. На плаж с асансьор. На частния плаж на Пламенка, нали? И на Софи, разбира се. Но ти бавя на асансьора. Бата, за толкова пари имаш. Нищо. Бата, бяхме слезнали по стъпалата. Искам да вървите бавно по камъните, защото Милен не ги е фугирал. До година. Задължително. Ето го плащето, което е към хотелчето. Много готвено. Там не може да отидем, не знам какво е това. Не работи ли? Тук ли седим, Софи? Харесва ли ти? Или искаш на пясък? Така добре ли? И аз искам на пясък, май. Сега ще видим. Жестоко. Не сме като хомосексуална двойка, нали? Хомо не сексуална двойка, така. С еднакви неща, вижте само. Цак. Раничките еднаквите. Чехлите почти еднаквите. Бански имах такива, ама за трих някъде, Рони ми ги свърли. Айде, първото топкане на Софи в морето за тази година. Ела, тати ще дойде с теб. Ела, топкаме ли си? Не. Какво Какво? Няма риби, влизайте. Няма риби, бе, това не са риби, това са водорасли. 5 minutes later. Хубаво ли е тази? Това не са риби. Това са... Искаш една мидичка да видиш. Ето виж мидичка. Айде, взимай я. Сега само да си... Добре, хвърляме. Искаш ли заедно да влезем тати? Това не е твое. Айде, аз влизам с теб. Тук съм. Айде. Оле, то става все по-топличко. Виждаш ли, тук има рибки малки? Виждаш ли? Това да видиш малките рибки. Виждаш ли я? Виждаш ли я рибка? И аз я виждам. Виждаш ли я? Да. Софи? Мръсно. Не е мръсно, бе, тати, това са водорасли. Спокойничко, не се притесняй. Уау, ще падне. Има рибки малки. Какво има, бе, тате? Милото ми то. Престраши ли се, тати? Айде. Браво! Ма има риби, между другото. И един кит. Не, това си ти. Така. Чакай, идвам дай ръчичка. Айде. Готови ли сме, тати? Харесва ли ти? Яко ли е? Наистина ли? Ама тати не си свали тениската даже. И телефона ми е в джоба. Давай. Има много вода, да. Чакай, ела само при Чичо Милена отиди, тати да отиде да се съблече. 5 hours later. Я кажи, пиленка, сега, защо излязахме от водата? Защото ти стана? Студено. Стана ти студено и излязахме от водичката, нали? Милото. А то беше много топла водата. А каза ли, ще кажеш на хората как се цопна водата? Тича, падна и така, и се цопна в водата, нали? Да. Милото ми, красавица. Няма крокодилмета. Аз приве. Ето, 5 минути по-късно си тръгвам от плажа.
Защото дойде при Милен един човек, му каза 10 лева дължи за шезлонг, той ви каза, не, тръгвам си, няма да дам 10 лева за шезлонг. Те, че е мое и ми трябва да ми пари за шезлонг. Да, представяш ли? Софи, как си изкарахте, момичета? Къде отиваме сега? На море. На морето бяхме сега отиваме на Басейн. така. На басейн. Браво, отиваме на басейн, защото беше гадно. Тук това плаш не става. Мръсен, такъв имаше рибки, нали? Попчета и акули, нали така? И крокодил. Имаше един крокодил, да. И един тюлен. Готино е, да. Си шефче ли си? Басейн. Малко шефче. Това е ресторанта, не? Това е детски град. Карате детски град. Сладканица и детски път. Мале, ще фана диабет. Дали ще спря, ако го топна? 5 hours later. Става хора, как болината се за канала. Не, аз съм рожденичкото. Кога? Ела, защото идват. Айде. Да се снимам. Айде, дай ще има какво. Дай аз това да науча това. 5 hours later. Загледайте да направите нещо. Направи на кула. Какво да направят? Ходим сега на плаж и ходихме на басейн. Така, браво. Ние отивахме на плаж и на басейн. Ние сега ще ходим вкъщи. По-далече, това не е микрофон, това е камера. Ще качваме вгоре, да се Опа! ръцете и да се къпеме и да се обядваме. Какво ще кажете? Здравейте, аз се казвам Софи и ще се качваме горе да се къпеме и ще ходиме на ресторант. 5 minutes later. Не, сега Софи снима. И това ми е новата стаишка. Ти си гледал майка как прави много. Ето я и нашата стая. Мисля, че не видяха нищо. Сега, кой какво иска? Ама не знаете какво искате. Искате нещо, ама не знаете какво. Близанка. Аз задолет. Открих много лесен начин да викне децата да... Коя иска да снима? Сега сме изкъпали и сме готови и изпадам по телият. Здравей, аз се изкъпахме и оправихме се и имаме локти. И сега ще ходим на ресторант. Здравейте, ние имаме рокли и отиваме на ресторант. Чакаме си превоз, защото сме мързели. Разбрахме, че мога да ползваме голф количката и... Да, и винаги се оправдаваме. Защото сме с две деца. Къде избягахте? Ало! Ти разбра ли, че измислих начин да викам бързо децата? Само питам, коя иска да снима и те тичат. Аз. Да ти возим много. Яко ли е? Чувстваш ли се важно? Че не ходиш пеша? С тия супер сандали. Ти какво ще снимаш? Какво ще снимаш, тати? Залеза? Я снимай залеза там. Айде. И кажи, виж както са. Залеза. Виж както са. Я дай да покажем залеза, искаш ли? Хапнахме си. Даже доста. Децата се напиха. Искам да ви покажа една красива гледка. Опа. Оп. Така, тук сме си седнали на една пейчица. Софи пие едно уиски, тя пие едно узо. Нали така, това пихте? Това ли пи? Софи, ти уиски ли пи, бе, тати, или кафе? Я ти какво пи? Вода. Вода? Узо беше! Я кажи пих текила. Не бих Хихила. Не пих хихила. А ти какво питате?
текила. Текила ли? А ти ли пи текилата? А ти? Какво пи? Узо. Узо. И аз да. Да. Уз. И ти пи узо. Уф. Мали ти текила, узо, ко правим сега, ще да спим? А сега какво ще ядем? Дуле. Да си говорим нещо. Айде, кажи. Само камерата чу. Тя чу ли те? Софи, чу ли я? Не. Я пак и кажи. Какво ли иска? Бебе в корема. А, те шут, нали? Ти имаш бебе в корема. Я вижте само как облякох дъщеря ми, да не кажете, че само майка й облича и направих прическа. Там да не паднете обаче. Момичета, къде отиваме? Кажи, ето, искаш ли да снимаш? Да. Така. Снимаме морето. Леко, браво. Снимаме басейн. Я снимай тати. Виждам ли си? Не. А? Аз знам. Отиваме на бамбу, нали тати? Отиваме на плаж бамбу. Ела, айде. Айде, отиваме ли долу? Айде, миличко. 5 minutes later. Тича и вика, Плами, идвам. И се засили към морето и спря точно на брега. Какво стана, бе, тати? Кажи сега, какво трябва? Къде отиде? Ето го топчето. А ти какво ми каза, татко? Да си затворя очите? Затвори си ги. Кое? Очите. Добре. И? И какво? Да ги отварям ли вече? И? Какво стана? Натискай. Айде. Готова ли си? Чакай само секундичка. Гледай сега, гледай. Готова ли си? Софи, може ли такова нещо, бе, тати, бе? И на не. Може ли такова нещо? Какво ще направиш сега? Ще го целиш? Тя беше... Искаш това да го махнем вече? Така. А ти снимаш ли? Не, бе. Аха. Какво хвана ти, Плами? Медуза. Медуза? Но много голяма. Ще пуснеш ли обратно в морето? Айде. Няма. Здравейте. Ние отидохме на плаж с много пляска. Ето го плажа. Има мидишка и сега Какво ти влога? и снимай. Не там, тата ще издраскаш камерата, Софи. Аз снимам. Така не виждам. Вие търсите в Шумен, а тя била в Созопол. Черната пантера. Ако си пъна крачето напред, сега пума. То пума ли е, пантера ли е? Котенце ли? Да. Я виж, да покажем на мама как съм те облякал. Ще кажете вие, че татковците не можем. Айде, Софи, не я пипай. Ето гони е логът. Ето го ни е влогът, да. Къде отиваме? Нагоре Стълбите. от горите на стула. Не, басейн. И ще ходим в Стария град в Созопол да хапваме, нали? И да намерим някой, който да направи плитки на Софи. И на Плами. И на Плами, да. Ще ви направят плитки и после? Няма пантери. И после ще купим на мама нещо, нали? Какво ще купим на мама? Ще купиме цветя на майките. На майките цветя, ама те ще увехнат. Миди, искате ли миди? Добре. Какво има тук? Корабчета? Харесват ли? Искаш корабче? Той баща ти е мултимилиардер, може да ти вземе 2 даже. Ако бях мултимилиардер, вате, сега нямаше да сме... На Созопол. Щяхме се на Слънчака. Леле, много красиво. Сега къде отиваме? Там по стълбичките и към Стария град. Искате ли? Чисто. Да. Айде, отиваме ли
някъде да се разхождаме. Ето ми вълче. Айде, милички. Ще покажеш ли, миличка, каква гривна имаш? Леле, хубава ли е? После ще вземем нещо и на мама, нали? Да. Айде. Виж колко е красиво тук. Харесва ли ти в Созопол? Да. Ето видяха двама татковци на ресторант и донесаха кола, на която пише за мацката. А моите пише, какво пише? Нищо не пише. По-добре да съм мацка, отколкото да съм нищо. Какво си поръча ти? Айде? Калмарчета. Калмарчета? Ние сме при Мъро. Делмъро. Делмъро, този богат млад бизнесмен. Делмъро. Що? Как нищо? Нали калмари ти поръчахме? И пица. И пица, и калмари. И хлебче, и картофки, Леле. Готинко е. Не е лошо. Не е лошо, Плами, нали? Да. Една истинска реакция да направиш на калмара, може ли? Още? Вкусен ли е? Татко, виж котен. Софи, какъв е този сладолед? Розов. Розов. Вкусен ли е? Вкусен ли е? Да. Много ли? Я покажи голяма хапка. Каква голяма хапка. А ти какво ядеш? Ще имаш по-носка? Може да. Не е толкова голяма. Не е толкова голяма. Малко, така. Така ли? Да. Ето, букинг преди букинг. Свободни стаи. Какво има вътре? Да не излезе някоя раче да ви ощипе? Както? Вътре има рачета. Я виж. Рачо капитана. Айде, Софи. Айде. Я покажи на мама кой взехме. Взехме и рапанче, и мидички, нали? Браво. Софи ги избра. Айде. И сега не иска да ми ги даде, да си ги носи сама. Дай ръчичка. Така дай ръчичка на тати. Браво. И сега къде отиваме, пиленце? Ама с теб се снима като с мама, винаги като аз се виждам, тя не се вижда и трябва да правя така с камерата, така че... Татко, Да? да помогне ме на мравките. На мравките? Може, пиленце. Виж, заляса! Добро утро, скъпи приятели. Намираме се на плаж. Добре, чакай само да покажа къде се намираме. Хората да видят. Казаха ни, че този плаж бил много красив и сега давам на това кихащо бебе, отдавам камерата да снима. Здравейте, скъпи приятели! Тук се намираме с плажът. И Аз ще го държа така, ще те снимам. намираме се на плажът. Ще се правим много пясъци. Пясъчни ще правим, както разбрахте. Ето вижте колко е готено. Много яко. Аз с тениска на Реал Мадрид, горд от вчерашната победа, 3-0. Взел съм си и топка, да тренирам. И 2 куфара нося, и раничка. И забравихме шапка, нали? Нещо сега ще вземе. Тук продават шапки, аз знам. Продават ли шапки тук? Да. А ластичето взех ли го? Да, на ръката ми. Ето тук на пръста съм си го сложил. На пръстчета съм си сложил ластик. Здравейте, канала сме. Добре дошли в Кълбе. Каналът. Дошли в каналът ми. А това канал ли? Да. Добре. Ето го мулето. Пали! Ето кали. Не ти пой тук тъпенци. Я да те видя. Омазала ли си сладолед или не? Не много. Добре, ти Плами. Ти си избърса, нали? Ти... Вкусен ли сладоледа? Да. Ето стана малко. Кажи, това е тен. Такъв тен съм хванала. Не е шоколад. Я кажи, Софи, откъде ти е тази шапка? Разбрали сме се да не казваме на мама, нали? Една кака ти я даде. Тя мама няма да стигне до тук до Бога. Шегувам се, ще стигне. Ти ще каже, коя е тази кака, коя даде шапката? No! София се изправи сега. Къде са на Софи кръчетата? Къде отидаха на Софи кръчетата? Няма ги!
Мамо, виж, няма кръчета. Добре си ти, Сашо. Люлееш се. Гледай само да не паднеш. Държиш се здраво, нали? Каква си красива. Възки му е теб. Бебе. Тръгва. Ето, татко, може ли да покажа Лу? Аз те снимах на люлката вече. Здравейте, аз сега сме се прибирали вкъщи. Дай аз малко. Може ли аз малко да снимам? Здравейте! Дай да кажа, здравейте с скъпа и тогава. Ето. Искате ли да... Давай! Давай! Искате ли да те снимам първата на Скай? Това не е на Скай първа. Да ядете луд. Не. Браво. Сега ето го моя татко. Да отидем. Искаш ли да се снимаме? Да. И кажете, бей, чакай да ти пратя на твоята майка. Здравейте! Пратите на твоята майка. Здравейте! Искате ли да отидем по сносянка? Здравейте! Аз писарих забавно бе. Снимаме тебе. Миле! Усмивка! Другото кръченце, Любовче. Усмивка, миле! Я, Софи, покажи как сама плуваш в големия басейн. Леле! С затворена уста плуваме, нали? С затворена уста, браво. Я доплувай до тати. Дай ръчичка. Бързо, плувай. Леле, мама, колко ще е щастлива. Вече умееш да плуваш, нали? Браво, миличка. А искаш да ти покажа нещо смешно? Гледаш ли? Гледаш ли сега? Леле. Браво. Я пусни тати. И плувай сега към тати. Плувай към тати. Браво. Кой плува сам вече? Това да си снимаме за това. Готино ли е тази неща? Ама станах ми гащото постоянно като... Браво! Готово, снимам те. Пръсни сега с пръскалка. Давай. Надърпай, да, и сега изкарвай я. Изкарай и пръскай. Трябва да натиснеш другата ръка. А тати те държи спокойно, няма да потънеш. Давай. Добре. Така. Искаш ли да те покажа как? Готино ли е? Пред камерите. Така са инфлуенсерите. Пред камерите се правят на едно, нали така? Така, готови ли сме сега? Плуваш ли? Айде, виж как хубаво плуваш. Тати ти държи. Ама дръж се за мен, не дей. Ти правиш пиронче. Върти се в кръг, я. Давай, пиронче. Пиронче. Махай се от тук. Браво. Айде. Как, да те вдигна ли? Да. Добре. Ето, че ми нещо това, ще вдигна. Даже пак. Готова ли? Това не снимаме, бро. Снима. Защото е изключена. Не, тя изгорява. Потапена. Той иска сама да си доплува до очилата. Браво, ти много хубаво плуваш, ама защо се въртиш? Така няма да стигнеш далеч. Виж как се отпускаш сама, браво вече.
Още да така И? О? Нали сама ще плуваш сега? Айде, сега имаш и очила. Така. Искаш да се отмурнеш ли? Искаш ли да се отмурнеш? Айде, къдете, здравейте. Софи, какво снимаме? Аха. Това не е срам. Снимаме влог, нали? Тя вече е много добра, вече води влоговете. Каза, здравейте, това е нашата стая. Не е така, бе, пиленце. Не е така. Бе, пиленцето ми. Това не е срам. Софи, какво караш ти? Колата на Батман? О, браво. Айде и Плами. Дай на Пами да се качи, хайде. Дай на Пами да се качи. Браво, айде, качете се и двете. Времето днес е страхотно. Кажи, Софи, времето днес е страхотно. Затова бяхме на детски кът, нали? Вали малко дъжд, ама сега ще се приберем в стаята. Ще си вземем едни спагетки, ще поспинкаме и после ще ходим къде? На замък. На замък. Ако не спре да вали, утре ще ходим на замък. Софинка, Плами, къде дойдохме ние? Вау, това на Дисни ли е замъка? Айде да ходим да видим Тя се обърни. какво има вътре. Леле. Я се гушнете. Я дайте една гушка. Айде. Какво, миличка? Това на кой е този дракон? Как се казва той? Дракар. Дракар. Я го виж. Леле. Но той колко глави има твоя дракон, тете? Колко? 3 глави ли имаш? Да. Леле. Айде да влизаме вътре в замъка сега. Има рицар, тати. Ще ни пусне ли? Много е голям замъка. Голям ли е? Но то огромен, бе, тати. Леле. Какво има тук, тате? Рибки. Да хванем една да видим дали ще ни избъдне 3 желания. Леле. Много яко тук в този замък. Мале. Ма те рицарите са имали и лето осветление. Аз съм си мириш, винаги съм си... Мирише на, ако не е вярно. Мирише... Ей! Леле, каква маса! Вау! Много яка маса. Виж каква е голяма. Като нашата в хола, малко по-малка. Леле! Тук какво има? Трон. Искате ли да ходим на трон? Айде да ходим да видим горе трон. Айде, лате. Айде. Тук метал. Леле. Харесва ли ти, Софи? Я седни, тати, да ти направя една снимка. Няма. Качи се горе да те снимам с рицара. Хайде. Айде, качи се. Искаш ли аз да те качим? Тук има... Не знам какво е това. Какво е това? Може ли да го видим какво е? Това не може да го отваряме. Искаш ли да видиш една най-красивата принцеса? Ела да видиш. Ела, миличка. Ела, тук има най-красивата принцеса. Виждаш ли? Ето я. Ти си, ето тук. В огледалото най-красивата принцеса. Огледалце. Каква хубава зала. А виж, там има съкровище. Виждаш ли, тати? Тук има съкровище. Много яко съкровище. Вау. Харесва ли ти, татенцо, в замъка ти? Това е твоя замък, нали? Да. Да, принцесата ми тя. Хайде да настигнем Пламен и Милена. Пламен е Милена. Кой е този чичко тук? Ти какво правиш тук? Извинявай, ти какво правиш тук? Какъв е този голям меч? Да качвай се сега по стълбичките, ела. Много тук ще влезем в него. Не. Тук какво има, тати? Моят замък. Твоят замък ли е това? Моят замък не мога да се здрав ваш мечет. Това не ще звъни. Това е моят замък. Добре, ето. Никой. Викаш, замък е мръсен, топ те вика, не, това е моят замък, не е мръсен. Айде, ла. Много яко. Леле. Софи, харесва ли ти твоят замък? А това ли е кулата на Рапунцел?
Това ли е кулата горе на Рапунцел? Ето виж, ето горе. Да? Софи, много хубав замък имаш ти, бе, тати. Страхотен е. Да влезем вътре в замъка ли искаш? А той не си ли е твоя замък? Леле! Сега ще влезем вътре. Леле, много красиво, бе, тати. Много е красив този замък твоя. А тези фараони, защо си ги сложила тук? Да те пазят? Помислиш, че има казино в замъка. Еми с тия пирамиди фараони. Леле, къде влизаме ние сега? Отиваме горе. Вау! В кулата? О, не. Гледаме сега отгоре. Сега ще гледаме отгоре. Като кулата на Рапунцел. Това не е като. Това си е направо на Рапунцел кулата, ако питаш ми. Отгоре са затворили. Така ли? Докъдето може. Леле. Трябва да видиш от тук кой. Виж колко е красиво. Палмо. 5 minutes later. Леле. Софи? Но ти що не казваш, че имаш така стая, бе, тати? Плами, ти що не казваш? Леле. Къде е вътре? Five hours later. Да ми покажеш къде ти е фонтанчето, нали? Това ли ти е фонтанчето, тати? Да. Ела да видим сега. Леле. Ела да го... Откъде тече е това? Ела да видим. Какво е това, тати? Харесва ли ти, тати? Там е някакво заведение, нещо е такова. Заведение? Замъкът, че тия двете ще му гледат живите малко. Айде да ходим в замъка, да ни разходите вътре, да ни се похвалите. Какви хубави мебели сте си поръчали. Аз видях диван от Виденов си поръчала, така че да ни го покажеш, да си седнем. Тия тронове от кой мебелен магазин тати си ги поръчала? Мебели? Така, айде. Много е готино тук, тате. Харесва ли ти? Я виж какво лъвче. Я затъни до лъвчето. Я погледни тука. Погледни насам. Я направи вау. Браво. Айде, ела сега да видим. Виж дракон. Дракон, да. Дракон. Леко, само не скачай в локвата, моля те. Не скачай вътре в локвата. Ще се изцапаш, моля те, миличка. Айде, ела да видим Плами къде. Не скачай в локвата, ще се изцапаш. На косъм бяхме. Да не ме послушаш. Леко. Ела, тате, виж Плами. Ела да виж гледката. Ходи бавно само. Я виж ангелчета има тук. Харесват ли ти? И още едно лъвче, Само лъвчето тук. И още едно лъвче. И лъвче ли си? Да. Я направи на камерата. Това беше смешно. Айде да играем на една игра. Който първи види Ауди, печели. Искаш ли? Има ли Аудита? Има Ауди на паркинга. Браво, ти печелиш. Айде да видим сега. Дай ръчичка. Който първи види BMW, печели. Искаш ли? Айде BMW. Има ли BMW на паркинга? Това не е BMW, това е Peugeot. На Чичо Милен колата каква е? BMW. Значи кой печели? Софи. Сега отиваме да хапваме. И така, скъпи приятели, замъчето е брутално, така че горещо препоръчваме да дойдете, ако сте близо до Созопол, Бургас, Ахтопол, Поморие, Слънчев бряг. Замък се заслужава и искахме да го купим, ама не ни достигнаха. То беше 7 милиона и 850 хиляди и 500 лева. На нас не ни достигнаха толкова с едно левче.
С едно левче не ни достига. Софи, хайде сядай в седалката. Лоша ли ще си? И така, скъпи приятели, благодарим ви, че останахте до края на това видео. Натиснете лайка. Какво друго? Да се абонирате за канала. Кажи, абонирайте се за канала. Абонирайте се за канала. И ще се видим в следващия влог, който ще е съвсем скоро, така че не изпускайте и натиснете камбанката. И който остана до края, какво да коментира долу в коментарите? Какво да напишете? Кажи една думичка. Б. Напишете Б в коментарите. Ти. Да, браво!